Здравейте! Казвам се Илана Ангелова и съм преподавател по изобразително изкуство и графичен дизайн в 51-во средно училище Елисавета Багряна. Започнах обучението по проекта ПД с очакването да придобия по-ясна представа как изкуственият интелект може да се използва в образователната ни среда и как бих могла да спестя време, използвайки го. От друга страна, имах леки притеснения, най-вече свързани с това дали използването на изкуствения интелект няма да доведе до прекалена зависимост или дали учениците няма да започнат да разчитат твърде много на него, вместо да развиват собственото си критично мислене. Инструментът, който най-често използвам в ежедневието си е ChatGPT. Чрез него планирам уроци, като му задавам тема и той ми помага по-лесно да структурирам съдържанието. Например, цели на урока, основни точки, по които да се движа и идеи за упражнения. Също така го използвам и за административни задачи, като създаване на отчети, писане на имейли, обобщаване на всякакъв вид информация и така нататък. Това значително ми спестява време и улеснява организацията на работата, като ми позволява да се фокусирам повече върху самото преподаване в час. Изкуственият интелект много помага за персонализиране на обучението. Например, ако имаме ученици с различно ниво, мога да използвам изкуственият интелект, за да създам различни задачи по една и съща тема. В този ред на мисли, по-лесни за тези, които се затрудняват и по-сложни за по-напредналите. Така всеки работи по своето ниво и темпо на работа. Ако имам колега, който е скептичен към изкуствения интелект, не бих се опитвала да го убеждавам на всяка цена, защото той най-вероятно би се отдръпнал повече. По-скоро бих му показала реални примери от практиката ми, например как чрез този вид инструменти мога по-бързо да се подготвя за даден урок или пък да създам конкретен вид задачи. Би го насърчила да започне с нещо малко и лесно, опитвайки сам, след това да разбере дали би му било полезно за в бъдеще. За мен най-важно е да гледаме на изкуствения интелект като вид помощник, а не като заместител. Използвам го, както казах и по-рано, основно за подготовка за идеи, материали и задачи, което ми спестява време. В самия час успявам да се фокусирам повече върху учениците, да общувам с тях, да им обръщам индивидуално внимание и да реагирам на техните нужди. Според мен балансът идва точно от това. Технологията, да, улеснява процеса, но човешката връзка и емпатията за мен остават водещи.